Няма да се откаже да защитавам правата ни пред управляващите, от които зависят решаването на най-наболелите ни проблеми. Искам да бъда полезен за моя роден град и приемам с още по-голям ентусиазъм предизвикателството на следващите години. През годините съм поправил много пътища и пътечки, цената на много безсънни нощни. И без колебание пред всички вас искам да кажа, че Малко Търново остава мой дом. Малко Търново ще остане винаги в сърцето му. Ще работиме за просперитета на Малко Търново и, вярвайте, ще го правим с много любов. Ще търсим и ще очаквам вашата подкрепа на 29-ти този месец с бюлетина номер 68. 68-ма година е годината, в която съм се родил. Съдбата изпрати бюлетина номер 68. Гласувайте за кмет! Гласувайте за кмет, гласувайте и за общински съветници. Важно! Важно е, ще търсим вашата подкрепа. Още веднъж благодаря ви предварително. Благодаря ви, че сме заедно. За мен е чест и привилегия. Малко Търново ще остане моя кауза за винаги, така както и моя сърце. Благодаря ви от все сърце. Бъдете здрави, бъдете благословени и Бог да бъде с вас. С грижа за Странджа, слога на тази година, с грижа за Странджа и Собич към България. Не го написахме и не го казваме, просто така казваме, защото така го чувстваме. И аз съм убеден, че всеки един от вас го чувства така. Благодаря ви още веднъж. Бъдете здрави.